Има леко такова бъмпове тук на това. Виж как е станало. Се е нагънала. Я, кажете здрасти. Здрасти на кой? Не знам. Аз лично късвам понякога. Е, тук реално трябва да направим по-голям завой, ти кътваш навсякъде. И да Киро, Джаскам го на цялото. лично, както кара е от тая страна, Накърва на зеленото, На зеленото. да ви кажа, че това Ще изправя. ще е по-бързо. а пък 100%. Пламен някъде, мисля, че е от този кърп, прелетя към следващия, е толкова ще отлепи модела, поне.